Намесли си число от 1 до 1 милион. 10? Let's go. Let's go. Let's go. Оле, ме ти джана аз това будка манга. Много си това, братле. Намесли си число от 1 до 1 милион. 11. Hey Siri. Равнина най-курва. Беси. По-беси. Най-беси. Беси Ултра Pro Max 13. Nama que tepe. Yo pa. Ти не виждаш ли? Ще ми спира на Ази сама. Ти на мене на Ази ще ми спираш. Сега ще видиш. Спира на Ази с песента ли, ла? Та ще ми спира на Ази с песента.